Готов ли си, Саша? Да, готов съм изцяло. Добре дошли на всички. 14 души вече има при нас. Наживо сме с доктор Александър Симидчиев срещу мен. Говорим за ваксините както обикновено. Очакваме вашите въпроси. Излъчваме на профила на доктор Симидчиев, както на публичния, така и на личния му. Излъчваме в групата за ваксините. Излъчваме и на моя личен профил. Може да задавате въпроси навсякъде, макар че не ми е лесно да ги намирам. Получавам ги обикновено като известие и се опитваме адекватно и незабавно да отговаряме на тях. Ще ми извините, ако това не става моментално или ако пропусна някого, но самата идея на тия разговори е да говорим делово, да говорим съвсем конкретно и не просто да правим гимнастика на лицевите си мускули, а наистина да обсъждаме темата и да обсъждаме онази част от темата, свързана с ваксините, която вас ви интересува и която е максимално актуална. Сега ще да започнем както обикновено с един преглед на настоящата ситуация. Ние не сме се виждали от 2 седмици, а при сегашната пандемична обстановка 2 седмици са страшно много време. Така е. Аз сега ще извада данните на сайта за отворени данни на COVID, което ще споделя на екран, за да се вижда. Това е моят любим сайт, тъй като винаги, когато може да се погледне на един екран всичко за COVID, е много полезно. Последните данни са от 0 часа на 15.10. Виждаме, че тестовете са 15% положителни. Общо взето за денонощието са направени 18 000 теста. Доста хора са потвърдени като положителни за денонощието над 3000 човека. Всъщност ние имаме последните няколко дена поредица от дни с над 3000 човека, което на седмичен ръст прави около 1/4 нагоре. Тоест в рамките на една седмица нещата върват доста бързичко нагоре. Същото важи и за починалите, които са 175 на 1 милион за последните 2 седмици, а за денонощието са почти 100 човека. Това значи, че в рамките на една седмица надминаваме броя загинали от автомобилни катастрофи на годишна база. Така че в България преди пандемията загивах годишно от автомобилни катастрофи, въобще от автомобилен травматизъм, между 600 и 900 човека, средно около 700. А тук, както губиме по 100 човека на ден, в рамките на една седмица подобряваме рекорда на автомобилните катастрофи. За разлика от вакциналната кампания, която практически я няма, или от време на време някой решава нещичко да се пусне по някоя медия, за автомобилния травматизъм имаше целогодишно хора, които излизат, говорят систематично, закони се променяха, колани носиме, говори се по темата за пешеходните пътеки и въобще доста ресурс се изразходва, за да се комуникира нещо, което е важно. А за ваксините, за съжаление, общият бюджет, който Министерството има е 10 000 лева за комуникационни кампании и затова се правят едни доста ялови, да го наречеме, кампании, които на практика не могат да променят реалността, тъй като обществото ни е толкова тежко разцепено, че трябва много специфична, много професионална направена, качествена кампания, а тя не може да стане без ресурс. За съжаление, както знаеш, Маноле, в 46-то събрание нашата парламентарна група предложи 10 милиона за такова, 10 милиона за кампания и не одобриха, въпреки че министър на финансите беше отпуснал тези пари, т.е. те на практика беше въпрос само да се одобрят от парламента, иначе те бяха намерени и бяха вкарани в актуализирания бюджет. Просто беше въпрос да бъде ратифицирано това решение от парламента и за съжаление останалите парламентарни групи не подкрепиха подобно нещо, което сега берем плодове от него. Даже най-тъжното от всичко е, че единствените парламентаристи, които гласуваха в полза
на това решение бяха от Демократична България. Да, нашата група практически всички останали групи единодушно на практика го отхвърлиха. Това за мен е потресаващо. Да. На практика, за мен, освен че беше огромен шок като неразбиране защо се случи това. Една дама ни пише, Елис Савева, избори са, никой не иска да дразни избирателя. Може би не става просто да ги дразним, става въпрос предвид не тези пари, по-скоро предвид факта, че в момента на практика няма абсолютно никаква кампания. Има някакви рекламки, които ми казват хора, че се появяват по телевизията, според мен доста нескопосани. Аз мисля, че просто, както си говорихме и с колегите в още предишното Народно събрание, още през август месец, не са нужни такива реклами, просто на един бял фон трябва да излезе било министър-председателя, било министър на здравеопазването, било да се редуват президента, хора, които си тежат на мястото и които са лидери на мнение и да кажат няколко човешки прости думи. Вакцинирайте се, ваксините спасяват живот, аз съм вакциниран, съпругата ми е вакцинирана, семейството ми е вакцинирано, ходете с маски. Това дори не е ядрена физика, това е задължително. Съвсем отделна е темата за това, че наистина трябва за една масирана кампания, която да стигне в домовете на хората и която да е наистина информативна кампания, а не дезинформационна кампания. За това трябват сериозни средства и сериозно планиране. Само искам да ти покажа на тази графика. Виждаме към днешна дата колко са хората с завършен вакцинационен курс. Те още не са стигнали 20%, 19,8% към днешна дата. Правя го това, за да ви покажа тази графика. Процента вакцинирани хора срещу COVID към септември 9, когато България тук излизаше с 16%, а към днешна дата, ако го увеличим, ще видим, че България изчезва, защото е престанала да подава данни към Our World in Data. Дори не подаваме данни, така ли? Или... Да, последните данни, които има, са на 9 септември. Ето ги тук, като свалям назад, виждаш кога се появява България. До 9 септември и след това изчезва. И виждате другите държави, които са начело на света. В Обединените емирства на практика 95% от населението е вакцинирано. В Португалия 88%, в Испания над 80%. Португалия и Испания са много интересен казус, защото ние обикновено говорим за тези неща по линията север-юг, нали, че северните нации са силно дисциплинирани, че пазят дистанция, нали, по ред причини, включително свързани с народопсихология, с дисциплина. Но тук говорим за две нации, които са много подобни на нас, средиземноморски, темпераментни, и е абсолютно удивително, че и на двете места има толкова сериозна. Първо, дисциплина се спазва. Буквално вчера разговарях с човек, който се връща от Португалия, абсолютно неизненадан, удивен от това колко спокойни са хората от една страна и колко масово навсякъде се спазва носенето на маски, дистанцията. Това се личи и по вакцинацията. Очевидно, кампанията водена там е различна и това за мен показва, че не можем да говорим за народопсихология. Не може такива драматични разлики да се дължат на нещо, което едва ли не е в сърцето или в умовете на нацията. Това е въпрос на липсващи политики. Абсолютно, абсолютно. И това най-лесно го виждаме, като направим анализ на държавите, които са непосредствено до нас. Например, една Турция в момента е с 64%. Румъния е с 2 пъти нашата. Едва ли има смисъл да говорим по която и да е тема, ако просто сравниме третата колонка отдолу нагоре, дето пише World. В света, светът е вакциниран 47%. Тоест половината от населението на света е вакцинирано. Тук ще ви покажа най-отгоре да видите 47% от световното население е вакцинирано поне с една доза, като са поставени почти 7 милиарда дози. 7 милиарда дози. Няма никоя друга вакцина толкова бързо да е обхванала земното кълбо и част от съображенията, свързани с безопасността, няма друго число, което да говори, да буквално да крещи колко безопасна е тази вакцина,
от това, което имаме тук, 6,6 милиарда дози. Толкова много дози поставени, ако имаше сигнал, който е 1 на 1 милион, трябваше да има купища, стотици хора, които да са засегнати от такива странични ефекти. А на практика виждаме, че такъв проблем няма. Това са ваксини, които са изключително безопасни, с много ниска честота на странични ефекти и цялата дезинформация, която върви, цели едно единствено нещо: определени държави да изостават от света, за да може тези държави да са лесни за манипулиране с елементарни такива външни въздействия. Просто класическа дезинформация и усукваща обществото ни пропаганда. На другия край обаче са държавите, които са много бедни и са извън такива блокове като Европейския съюз. Там виждате какъв е процента на вакцинираните. Нали? Под 3% са вакцинираните в тези държави. И не случайно ние дарявахме ваксини на Бутан, на други държави, защото тези държави много често не могат да си позволят. А ние тук в България буквално се къпем в ваксини и може да си избираме, нали, ала-бала ница, коя точно ваксина да си направя, дали да е Pfizer или Moderna или Janssen или AstraZeneca. Доста непонятно като ситуация за мен, защото тези дози, които ние бракуваме или подаряваме напред и назад, са дози, които на много други места ще се глътнат не като топъл хляб, а като нещо крайно необходимо, защото тук говорим за нещо, което наистина променя хода на пандемичния процес. И не случайно ти каза, в Испания хората са спокойни. Ами как да не бъдат спокойни, след като са защитени от тежко боледуване и от смъртност? Тоест това те са превърнали вече този пандемичен вирус в една обикновена настинка. Но това става само ако имаме достатъчно висока честота на вакцинация, защото ако честотата е толкова бавна, колкото е в България, даваме възможност вируса да си прави каквото си иска, включително и да мутира. Тоест, една от причините да постигаме мутация е или ниска, или липсваща вакцинация. Така възникна делта вирусът в Индия. Или много бавна скорост на вакцинация, където оставяме много хора да са отворени за гостуване на вируса в тяхната имунна система. И поради тази причина при следващи пасажи през подобни хора, които могат да възприемат вируса, могат да доведат до това, че този вирус при последователни пасажи през хората мутира и се адаптира и става по-удобен за себе си и по-неудобен за нас, като хора, които искаме да го ликвидираме. Най-удивителното според мен обаче е колко не се учим от грешките си. Ти беше публикувал по-рано днес един абсолютно поразителен пасаж от разказ на Иван Йовков от 1927 година, почти преди век, който можеше просто да е написан днес, ама буквално дума по дума. Да. Ако ти пред очите даже ще помоля да го прочетеш, защото е абсолютно невероятно как историята, кръговрата на историята и как се повтаря всичко. А ние мислим, че едва ли не всичко е ново, всичко е различно. Сега изведнъж се е случило нещо, което никога преди не се е случвало и ние трябва да се изправим пред тия предизвикателства. Да. Как се казва? Разказа се казва... През чумавото. През чумавото, да. Ето го тук. Бивали хаджи, хората мрат. Кой мре, бе? Къде мрат? Какви ми ги дрънкате вие на мен? Никаква чума няма, ви казвам аз. Ако мрат някой, мрат от страх. Така е. Оплаши ли си човек, поиска ли да умре, ще умре. Не ми изпила куковица ума мене, ако имаме чума, залавях ли сватба. Старците трепнаха, надеждата, която всеки таеше в себе си, се пробуди и те й повярваха. Право, казва хаджията, казаха си те. Не ще да е чума, страх ще да е. Да, контекста на разказа е, че всъщност той организира сватба на дъщеря си, доколкото си спомням разказа. И старците от селото възразяват, понеже чумата се разпространява чрез контакт и той, разбира се, ги опровергава. Казва им, че това е суеверие. Започнаха доста въпроси да валят. Повечето също са в една посока. Само да кажа, че когато не се вакцинираме, се случва ето това, което виждаме тук. Държавите, които се вакцинират достатъчно много, имат ниска честота на... Тук говорим за кумулативна смъртност от COVID, т.е. натрупаните брой починали. Ние сме най-горе, аз търся от 9 с поглед. Да.
И то сме нагоре стърчащи, като, както казват на английски, sticking out like a sore thumb. Тоест, стърчиме като болезнен палец. Да. Да. Всички други държави, които имат висока вакцинация, вече са направили плато. Вече не се увеличава смъртните случаи. При нас ние все още летиме като ракетата на Джеф Безос. Нагоре. По-тъжното е, че се очаква, ако сравним с миналата година, големите пикове са след средата на октомври и през ноември. Тоест, най-вероятно няма скоро да се заравни тази крива. Тоест няма да стигнем плато. Няма как да стигнем плато в момента, ако не приложим или много драматични икономически и социално убийствени мерки, локдаун, ама истински локдаун, или ако имаме достатъчно ниво на вакцинация. Нито едното, нито другото може да направим в момента, така че просто ще продължим да плуваме все нагоре и нагоре. Параметъра, който тук има на тази графика, е кумулативно колко хора са починали на 1 милион население. Т.е. това нормализира държавите спрямо едно и също население. Това е на милион население. Т.е. ако погледнем Китай, въпреки огромната си площ, те имат под 100 човека на милион население загинали. Сингапур, Финландия, емирствата. На предишната графика видяхте емирствата къде са горе с 95%, а тук виждате емирствата къде са долу. Нали, ето ги тук. Това не е случайно. Това не се случва просто е тайна, защото там е обратния случай. Имаме Италия, която е горе, понеже тя имаше много тежка криза беше в началото и смъртността беше огромна, но виждаме за какво плато, за какво изпълняване на кривата става дума, докато ние излитаме в космоса, при положение, че през февруари сме били под Италия и просто се вижда как се кръстосват двете криви и къде отиваме ние. Точно така, понеже това е кумулативно, това е общият брой на загинали. Италианците имаха в началото много загинали, след това при втора вълна имаха също много загинали, но се вакцинираха и ако погледнем Италия какъв е процента на вакцинираните, ето ги тук къде е. Почти 70%, 76% общо, но от тях 70% с пълните дози. И когато имаме такива нива, вече става много по-лесно пандемията да се изглади, т.е. да нямаме повече натрупване кумулативно, колкото са починали, но от тук насетне те не се увеличават повече, докато ние продължаваме да растем нагоре като ракета. Просто погледнете за какво става въпрос. И вече надминаваме 3000 човека на милион население. Ние сме малка държава, при такива цифри демографията ни вече сериозно се повлиява. Вчера видях едни доста тревожни цифри за състоянието на наличните легла в софийските болници. От всички 7 или 8 основни болници имаше в една единствена болница едно единствено легло. Другите са напълно заети, което показва, че ще има предизвикателство и в това отношение, което вероятно ще подложи на риск хора, които са в спасяемо състояние, т.е. които са в относително ранна фаза и искат да отидат в болница. Да, и това не е само по отношение на едно нещо. Само секундичка да извада един слайд да ви покажа. Това е този слайд, където имаме вълна на инфекции, но тя отбутва останалите неща в здравеопазването, ги отбутва назад. Нещата, които са свързани с спешните заболявания, пострадват първи, защото спешните отделения веднага биват блокирани от броя новопостъпващи и тежко болни, които се нуждаят от кислород, които се нуждаят постоянно от грижи, защото и днеска гледах няколко пациента, които са прекарали много тежък COVID. Това са хора, които вече разбират какво крехко нещо е живота и как един вирус може да ликвидира белия дроб на един човек за много кратък период от време. И когато се запълнят интензивните, всички други, които имат нужда от интензивни грижи, а те могат да бъдат дори една обикновена катастрофа автомобилна, където човек е още жив, но макар и в много тежко състояние, когато няма легло в интензивно отделение, какво става? Същото се получава и с хронично болните, същото се получава и с бърнаута, и с психическите травми и на населението, и на лекарите, защото здравните работници като цяло, не само лекарите, медицинските сестри и санитарите, знаете ли как изглеждат част от моите колеги, които казват: на днешния ден изпратихме 4 човека. Това не се случва в нормални работни дни.
аз толкова много пневмонии за една година не съм виждал през цялата си практика, а тя не е толкова кратка. Значи 30 години, откато съм пулмолог, не съм имал друга такава година с толкова много тежки пневмонии, които да минат лично през моите ръце. Също много ми е тъжно, че трябва да го спомена и малко не е в добрия тон, но преди 2 дни бях на погребение на близък човек, изключително начетен човек, който се занимава с издателска дейност и който категорично отказва да се вакцинира. Месеци наред, въпреки че дъщеря беше вакцинирана, и си отиде за броени дни и докато изпращахме, имаше 4 изкопани гроба до нейния и чакаха. Просто ситуацията наистина, нали, няма гаранция, че става въпрос за COVID. Говорим все пак обаче за Пловдив, не за София. Който е по-малък град и динамиката на смъртността не е такава, каквато е в София, понеже говорим за 300 хиляди, а не за 2 милиона и въпреки това просто в момента изпращаме хора десетки всеки ден. Само едно нещо, което не е толкова драматично, защото хората вече слуха им свикна да чуват думата загинали, т.е. това не е толкова драматично, но една думичка, която е съвсем погрешно изписана във всички справки, тук където пише излекувани за денонощието, 1486 човека, всъщност това не са хора, които са излекувани, това са хора, които са изписани от болница. Тоест хора, които могат вече да не бъдат в болница. Те далеч не са излекувани, защото... Трябва да пише изписани. Много от тях имат последващи, имат дълъг COVID, имат увреждания на органи, имат затруднения с дишане, имат загуба на вкус. Аз в дома си имам, собствената ми съпруга, вече 7-8 месец не може да възстанови вкуса си. Това е нещо, което хората не отчитат. И въпреки това хората продължават упорито да си мислят, мен може да ме подмине. Възможно, теоретично е възможно, но тук е направен анализ, понеже нямаме чак толкова много добри публикувани данни в масивно на глобално равнище и може да се използват социалните медии като Twitter, като Facebook, като Google и така нататък на различни теми да се търси комбинация от думи, които са свързани с продължаващ COVID и се оказва, че те са общо взето доста чести. 1 на 10 от хората, които имат нещо общо с COVID, дискутират тъй нареченият long COVID. Най-често това са белодробни страдания, но също така сърдечни и неврологични. Това са 3 най-чести неща, които се случват. И проучванията, които са свързани с тази тема, са много и разнообразни. Просто те методологично не са сходни до такава степен и затова не могат да бъдат обединени, но това е огромен проблем. Единствената данна, която имаме за това колко дълго може да се боледува след COVID, не точно COVID, а един от предишните SARS вируси, т.е. SARS-1 и MERS вирусите, след преболедуването на малко на брой хора, там общо взето боледуващите и загиващите бяха на порядъци по-малко, тя не беше въобще пандемия, но можеше да се проследи за тези хора, които са имали продължителни симптоми, колко дълго са ги имали. И в случая на SARS това е до 3 години след боледуването. Т.е. хора, които в рамките на 3 години остават непълноценни, т.е. един вид инвалидизирани за дълъг период от време след преболедуването, не излекувани, защото ние, когато говорим за тази тема, пак казвам, не бива да говорим с термина излекувани, защото това не е излекуване, това е просто изписване от болница. Да. Също трупат се въпросите, искам да понаваксаме. Няколко има, които са в един общ дух и затова ще ги прочита заедно. Защо в България не е разрешена една вакцинация с Pfizer при преболедували и да се приема за завършена вакцинация? Единия въпрос. Здравейте, доктор Симичев. След колко време може да се сложи 3-та доза при хора вакцинирани с AstraZeneca? Ваксината може ли да е Pfizer? Сродни са двата въпроса. Третия, пак сроден. Здравейте, интересувам се защо бустерната доза не се прилага свободно и по избор за всеки го, за когото са изтекли 6 месеца от последната доза на вакцинационния цикъл. Тоест и трите са свързани с процедурите по вакциниране и по това, че хората искат да направят нещо, което обаче се чете от администрацията по превратен начин или да. Защо не се бустерира с една доза след преболедуване? Просто защото данните все още са твърде оскъдни в тази посока.
Знае се малко повече какво се случва при вакцинирани, които са вакцинирани с пълен цикъл от 2 дози, какво се случва с трета доза. Ваксините, които са разрешени за трета доза, по принцип разрешени за трета доза, са Pfizer и Moderna. Те имат лиценз за трета доза 180 дни след поставена втора доза. Това не значи, отговоря, че при хора вакцинирани с AstraZeneca, вакцината може да, даже не може, е желателно да е Pfizer или Moderna. Да, разликата между Pfizer и Moderna е количеството информационна РНК, която се съдържа в дозата. В случая на Moderna това е 100 микрограма, а в случая на Pfizer това е 30 микрограма, т.е. горе-долу 3 пъти по-малко информационна РНК има в ваксината на Pfizer и това е една от причините, поради която ваксината на Pfizer дава една идея по-леки оплаквания, болка в рамото, малко по-малко температура, малко по-кратко кратки такива нежелани лекарствени реакции. Тоест не говорим за тежки травми, а говорим за тези странични ефекти. Обичайните очаквани странични ефекти, защото тези странични ефекти те дори не са странични, тъй като ваксината предизвиква имунен отговор, а и температурата, и болката, и зачервяването са ефекти, които се дължат на възпалителна реакция. Възпалителната реакция е нормалната реакция на имунитета, т.е. това показва, че ваксината работи. И това беше едно от моите притеснения, когато ме вакцинираха с първите 2 дози, че аз нямах абсолютно никакви оплаквания и това ме притесняваше, защото все пак, за да изработи човек имунен отговор, трябва да се активира възпалителната реакция в организма. Имунитета трябва да задейства и когато той задейства, се проявява по някакъв начин. Било то с лекостепенна ниска температура, болка, зачервяване. Това са класическите симптоми на възпалението. На латински те са 5 на брой. Казват се калор, температура, долор, болка, рубор, зачервяване, тумор, отук и функциолезе, нарушаване на функцията. Тези тумор да не се бърка с тумор. Тумор значи просто подутина. Това не значи тумор като онкологично заболяване. Тумор значи подутина и понеже онкологичните заболявания много често протичат с отук, с увеличаване на обема и затова се нарича тумор, не за друго. За бустерната доза да кажеш, защо не се разрешава, Рангел Христов ни пита да се предлага свободно и по избор за всеки го, за когато са изтекли 6 месеца. Това е въпрос, който е свързан повече с морално-етична причина. Световната здравна организация, именно защото ви показах, че в световен мащаб има много държави, където вакцинацията е под 2% и всъщност дозите не достигат като цяло. Има други държави, където се къпеме във ваксини. Да, ако се погледне чисто егоистично в български вариант, третата доза може да се сложи на всички, които имат 2 дози. Проблема е, че ако бяха купени точно толкова, колкото е населението на България и някои си сложиме трета доза, тези, които евентуално решат по-късно да си сложат първа и втора доза, може да не стигнат ваксини за тях. Не е това случая в България, защото ние имаме повече дози от необходимото и винаги И ги препродаваме, или ги подаряваме, и ги бракуваме. Да, за съжаление това се случва, защото вакциналното покритие е много ниско, но причината да не е разрешено по принцип, т.е. да има европейско становище. Не за България. Да, европейското становище на Световната здравна организация и на Европейската комисия е, че трета доза се слага само на тези, които са при особено висок риск, т.е. такива, които са изложени на контакт с пациенти, които са активно боледуващи, т.е. здравните кадри, хора, които имат тежки заболявания, при които дори леко симптоматично боледуване може да е рисково за живота им. Такива са хората с хипертония, с диабет, с бъбречни заболявания, с неврологични заболявания. И затова при тях третата доза е показана. При нас не е ли парадоксално, че връщаме, от една страна спазваме тая препоръка, но от друга страна нашата ситуация е абсолютно противоположна на европейската и би било по-добре вместо тия ваксини да ги бракуваме. Четах преди седмица, че в Ямболско бракуват 15 000 ваксини, а пък общо има 16% хора вакцинирани и няма желаещи за повече и смъртността е убийствена, но това е положението. Не е ли по-добре, след като има желаещи хора за трета доза, да се дава възможност свободно тия хора да се вакцинират? Говоря по логика, разбира се, ти нямаш влияние върху националните политики, но твоята лична логика каква е? Моята лична логика е такава, защото ето аз ще ви покажа скоростта на вакциниране на дневна база. Виждате, продължава да пада? Да, продължаваме да падаме надолу. Тоест, ние в момента вакцинираме по около 5000 човека на дневна база за последните дни, което е изключително малко. С този темп ние ще станем
една микроиндия на Балканския полуостров. Защо казвам микроиндия? Защото в Индия, поради много големият брой хора, които могат да бъдат заразени, там възникна делта варианта на вируса. Не защото имаше вакцинирани, напротив, точно защото нямаше вакцинирани и вирусът много лесно се разпространяваше и колкото по-често се разпространява в популацията, толкова по-голяма е вероятността някой от разпространяващите се вируси да мутира и като се закрепи мутацията сред многото различни мутации, той става полезно за осъществяването, за реализирането на неговата пъклена цел. А пъклената му цел е да може да заразява повече хора. Да оцелява самия той, да оцелява по-ефективно. Разбира се. Да. Веселина Бяджева ни пита сроден въпрос. Защо в България не се признават изследвания за неутрализиращи антитела за преболедували, без да са правили тест или да са минали повече от 6 месеца? Австрия, например, такива се признават и притежателите им имат право да ползват заведения, ресторанти и други. Нали целта на ваксините е да предизвикат имунен отговор и да се образуват антитела. Ако човек има антитела без ваксина, защо се налага да се сложи ваксина, за да се здобие с документ? Ако има наистина антитела без ваксина, това нещо за момента поне е валидно. В бъдеще може да не е чак толкова валидно. Днес участвах в една дискусия за едни предстоящи медикаменти, които ще се разрешават тепърва. Те са свързани с тъй наречените моноклонални антитела. Те са медикаменти, които се използват за пасивно приливане на имунитет. Тоест, в случая на моноклоналните антитела, това са направени по изкуствен начин антитела, които са специфични за закрепване към шпайк протеина. И те действат така, както нашите естествени антитела действат, блокирайки вируса. Те затова се наричат вирус-неутрализиращи антитела. Но има такива под формата на инжекции, които се слагат в организма и когато човек получи такива, все едно, че е преболедувал или е вакциниран, защото той получава антитела, но пасивно ги получава, така както бебетата получават антитела от майките си веднага в околородовия период. Как се различава от вакцинирането? Това е проблема, че когато човек пасивно му се сложат такива антитела, на практика неговите нива на неутрализиращи антитела може да са високи, но той да няма никакви други механизми на защита, т.е. да няма тъй наречения клетъчен имунен отговор, т.е. клетъчният отговор може да не съществува, просто антителата съществуват до тогава, докато те са въведени в организма по изкуствен начин. Защо се практикува това въвеждане? Каква полза има? Защото има около 5% от населението, което не развива антитела нито при боледуване, нито при вакцинация. Т.е. това са хора, които не реагират и при такива хора вируса може да предизвика много тежки нарушения и просто нашият имунен отговор към този вирус в този момент не се развива по никакъв начин. Тогава трябва да имаме инструментариум, с който или да убиеме вируса, т.е. химиотерапевтик, който да причини смъртта на вируса, гибелта на вируса, или трябва да можем да прелееме конвалесцентна плазма, т.е. плазма от преболедували, която съдържа високи нива на антитела, или да прелееме изкуствено създадени антитела, които блокират шипчетата на вирус. За реконвалесцентната плазма вече до голяма степен има яснота, че тя не е толкова ефикасна, колкото първоначално се смяташе. Тоест имаме данни, че тя не работи толкова добре, колкото се очакваше. В някои изолирани случаи може да работи добре, но като цяло не може да се разчита на нея. Но на моноклоналните антитела, изкуствено създадените антишпайк протеинови антитела, това е нещо, което е систематично проучено в много строго подредени експерименти и се знае вече, че техният ефект е значим. Тези медикаменти, за които днес слушах лекция, са медикаменти, които се правят веднъж и осигуряват имунен отговор за доста продължителен период от порядъка на около 6 месеца. И то защитен имунитет. Те се правят при хора, които са на тежка химиотерапия, например онкологично болни, които поради химиотерапията не могат да изградат имунен отговор. И ако вирус се посели в такъв човек, той ще го убие много бързо или като минимум ще предизвика множество мутации в него. И поради тази причина той трябва да може да бъде защитен и собственият му имунитет не работи. Трябва да се направи нещо с моноклонални антитела. Същото и за хора, които трябва да бъдат трансплантирани, които им се потиска имунният отговор, за да могат да бъдат трансплантирани. Още има редица медицински причини, при които може да имаме хора, при които не може да се изгради ефективен имунен отговор и при тях трябва да имаме възможността да го доставим отвън. Да се върнем обаче на въпроса, който в известен смисъл е обратното на това, което казваш. Ти казваш, че в бъдеще няма да е точно така, но в момента все пак е така. Ако имаш антитела,
Това би трябвало да е достатъчно. И все пак ти няколко пъти казваш в предишни наши разговори, че не трябва да се гледат общите антитела, а едни конкретни антитела, които са насочени към този шпайк протеин и че те са важните. Това е хубаво да се изяснява, нали? Да. И е хубаво пак да го изясниш, но ако допуснем, че за тези конкретни антитела човек има високи нива, това достатъчно ли е и нужно ли е? Нали? Трябва ли непременно да се вакцинира, за да получи вакцинационен паспорт? Това е административен въпрос, той не е медицински въпрос. Това, което знаем е, че след преболедуване и след вакцинация се получават имунен отговор. При преболедуване този имунен отговор е малко по-широко спектърен и имуноглобулините от клас Ж, тъй наречените ИГГ-та, са в няколко класа, но те всичките са насочени към коронавирус. Това е тъй нареченото общо ИГГ, насочено срещу коронавируса. То е по-малко специфично, защото то нямат чак толкова защитна сила, колкото имат един конкретен клас от имуноглобулини, които се наричат вирус-неутрализиращите или антишпайк протеиновите антитела. Те са само един от класовете, защото те са насочени конкретно към онова на повърхността на вируса, с който този вирус прониква в нашите клетки. Рецептора срещу ангиотензин конвертиращ ензим 2. Точно този рецептор... Ваксините атакуват. Точно така. Конкретни протеина, не целият спектър. Да. Всъщност ваксините, или по-точно информационната РНК на тези, които са свързани с информационна РНК, тя вкарва информация за създаването в нашия собствен организъм на този белтък, свързан с шпайк протеина, и той, когато се появи на повърхността на клетките, които произвеждат този белтък в себе си, а това са клетките, в които ваксината е доставила информационната РНК, излиза на повърхността, имунната ни система го разпознава и изработва специфични антитела конкретно към шпайк протеина. А как се обозначават тези конкретни антитела на изследванията? Има ли ги изведени като отделна колонка, така да се каже? Да. Или пише... Да знаят хората какво да гледат. Нали? Да. Е важното. Абсолютно. Или пише VNT, Virus Neutralizing Test, вирус неутрализиращия тест или вирус неутрализиращия антитела, или пише антиспайк ИГГ. Едно от двете пише на този тест конкретно. Или е количество... Има различни стандарти за различните тестове, но какви нива са добри? Те обозначават ли ги? Високи, ниски? Тоест, самото число само по себе си може да не значи нищо, защото контекстът е важен, но тестовете са различни. Да. Тестовете са различни, но в общия случай повечето тестове са защитни нива над 50 международни единици на милилитър. Когато те са около 1000, защитават надежно от алфа варианта. Когато те са над 2500-3000, защитават надежно и от делта варианта. Причината да защитават една идея по-малко от делта варианта е, че делта варианта е доста по-заразен и е леко променен като шпайк протеин и затова антителата не прилепват толкова плътно за него и затова трябват по-големи количества, за да постигнем същият ефект. Предлагам да продължим с въпросите, защото се трупат, не ги догонваме. Доктор Симичиев пита Даниела Шопова: през декември боледувахме от COVID, през март и юни се вакцинирахме с Астра, аз съм с онкологично заболяване. Кога можем да си сложим трета доза и какъв вид да е ваксината, например на Pfizer? Благодаря ви. Ние казахме вече, че Pfizer и Moderna са двата варианта, но да отговорим конкретно. 6 месеца след втора доза е минималният срок, т.е. може да бъде повече, ако антителата са високи, но не може да бъде по-малко от 6 месеца след втората доза. Независимо каква е първата доза или вакцинационният цикъл, приключили с каква вакцина е. Те са март-юни, което значи, че края на декември би трябвало да изтече. 6 месеца след втората доза може да се направи с Pfizer и с Moderna. Разликата е, че Pfizer дава малко по-малко такива реакции имунни, но пък за сметка на това дава и по-малко нива на антитела. Благодаря ти. Марина Костова. Здравейте, има въпрос: дали има повишен риск за по-тежко преболедуване при бременни жени, които не са вакцинирани? Това е обратният на обичайния въпрос, който получаваме. Обичайно ни питат: има ли по-голям риск, ако се вакцинира бременна жена, нещо да се случи, и ти винаги отговаряш, че не. Напротив, добре е да се вакцинира. Сега пък ни питат: има ли повишен риск при тях за по-тежко преболедуване, ако не са се вакцинирали и са бременни?
Категорично, именно затова бременните и кърмачките са в особена група, която е препоръчително, високо препоръчително да бъдат вакцинирани, защото самата бременност е физиологично имуносупресивно състояние. За да може да се задържи плода в матката, имунната система на бременната жена е потисната, физиологично потисната, т.е. нейният имунитет е малко по-слаб от обичайния, за да може да задържи плода, който е чужд генетичен материал по същество. И поради тази причина бременните са особено рискови за по-тежко боледуване и поради тази причина препоръките на... Само за заразяване, но и за по-тежко боледуване, понеже няма там... Да. И поради тази причина препоръките на международните сдружения на акушерите и гинеколозите категорично казват, че е препоръчително вакцинирането, защото това е един лесен и удобен начин, с който да намалиме драматично риска от тежко боледуване, хоспитализация и не дай си Боже други рискове, защото бременните са млади, те обикновено нямат хронични заболявания други, но тежкото боледуване при тях поради това, че диафрагмата, особено в по-напредналата бременност, диафрагмата е вдигната нагоре и не позволява толкова дълбоко дишане. В момента, в който кислородообмена се затрудни в белия дроб, става голям проблем да се диша ефективно и това също допринася чисто механичното блокиране на диафрагмата от растещият плод под диафрагмата може да доведе до по-тежко прекарване на неща, които иначе при здрав млад човек не биха били толкова драматични. Също може да включиш пълна картина, понеже гледаме от одеве една графика от около 15 минути, а хората може би не виждат лицето ти. Продължавам с въпросите. Да. Един интересен въпрос, между другото, и аз не съм ти го задавал преди. Катерина няма фамилия. Колко печелят болниците от лечението на COVID болни или както твърдят някои от писането на пациент за COVID болен? Да. Това е един от основните аргументи на COVID скептиците и затова дамата пита, има ли наистина икономическа полза? Благодаря за мнението ви. Един пациент с COVID, особено от тежките, защото леките боледувания от COVID, които нямат нужда от хоспитализация, при тях е възможно сумата, която се отпуска от касата, да стигне или да е малко над това, което се изразходва за пациента. При леко боледуване. При леко боледуване, но тези хора не би следвало да са в болница по принцип. Това, което виждам в нашата болница, защото аз мога да говоря за нашата болница, за другите болници не мога да говоря, пациентите, които постъпват, те трябва да са с нисък кислород, което значи кислородотерапия, което значи маска за кислородотерапия, което значи венозни антибиотици, което значи диван, чапрас, дежурен, сестра и то не на много болни, защото тежко болните изискват повече ресурс, повече кадри, които да се грижат за тях. В нормалните цивилизовани държави един ден престой в интензивно отделение струва между 8 и 12 хиляди евро на ден. В България да вземе една десета от това, дори една десета от това, това ще е около 90 до 100 евро на ден. Минимум. Без цената на антибиотиците. Една стотна 8 хиляди каза ти? Да. Казваш 88 хиляди, 800 е една десета. Да. 80 една 80 евро, да. Една стотна? Да. Една стотна. Става въпрос, че дори да вземе драматично по-малко от това, което се получава на Запад за интензивно отделение, пак при 10-дневен престой сумата нараства и не може да бъде покрита от това, което дава касата. Болниците не могат да печелят от тежко болни. Болниците печелят от леко болни. Това е истината. Тежко болните винаги има усложнения. При това заболяване, хората, които влизат в по принцип тези, които влизат с по-тежко боледуване, обичайно са хора, които са рискови, т.е. те имат диабет или са възрастни, или имат хронично бъбречно заболяване, или имат някакъв друг вид патология, която също трябва да бъде лекувана. Т.е. това не са млади, здрави болни, където отдаваш му да пие пилешка супа за 3 дена и си отива вкъщи. Хората, които общо взето могат да си бъдат вкъщи, си седат вкъщи и те не отиват в болница. Тази любима на много опровергатели на вакцинирането тема, че голяма част от смъртните случаи били фалшифицирани и били записани като умрели от COVID, за да се оправдае някакъв вид финансиране. За това какво ще кажеш? Аз съм абсолютно некомпетентен по тая тема. Аз разсъждавам като един рационален човек, че няма как, дори да има подобни злоупотреби и дори да има мотивация за тях,
те няма как да са огромен процент, просто защото близките им биха възразили и просто защото всички виждаме и следим какво се случва. Но искам да знам дали изобщо има такава хипотеза. Такава хипотеза няма как да има и аз исках да извада графиката, само трябва да намеря самата презентация. Трябва да видя къде ми е тази презентация. Момент само да видя. В която бях направил точно графиката на смъртността, тъй наречената ексцесивна смъртност от Националния статистически институт, където въпросът дали има дали има смърт от COVID или с COVID няма особено значение. По простата причина, че независимо от всичко, хора умират. Те твърдат дори, че не е с COVID, ами че изобщо от съвсем друго били починали хората. Възможно е. Но тази графика, съжалявам, че не мога да я намеря в момента, може би мога да я намеря на сайта на Националната статистика, ще отнеме малко време, но това, което иска да кажа е следното. В Националният статистически институт има една графика, която показва смъртността на годишна база по седмици за цялата година, т.е. 52 седмици, 52 точки в рамките на годината за последните 10 години. Извън 2020 и 2021, това общо взето е една хоризонтална линия. Имам я, гледал съм тази графика, зная. Да. На седмична база почиват едно и също количество хора, които са между 104 и 109 хиляди на годишна база за България. Последните 9 години назад. Да. А последните 2 години, в които имаме пикове на пандемията, и то пикове, които с PCR установяваме, това, което ви показах преди малко, пиковете на новоустановените, по някаква необяснима причина смъртността прави същите такива пикове и стига до 124-136 хиляди на година, т.е. с 20, 25, 30 хиляди човека повече от средното за последните 10 години, и то не като общо покачване, а покачване, което е точно в същия пик като на новодиагностициране. За мен също това е абсолютно неопровержим. Абсолютно неопровержимо. Става дума за директна връзка между пандемията от COVID и между конкретните вълни и увеличаването на смъртността. И без значение какво е фалшифицирано и какво не, нетната разлика е 25 хиляди или колкото там. Тя може да бъде видяна в тези криви. Да. Докато търсиш да те питам нещо друго, интересен въпрос от твой приятел Ил ТЦВ. Имате ли представа с какво се лекуват тежко болните в Китай? Защото там няма починал заразен човек от януари 2021, а от 17 април 2020 имат само 4 починали. Защо не се търси техния опит и знания? Аз мисля, че тази липса на смъртност е по-скоро поради липса на заболеваемост. Т.е. те контролират самата пандемия, а не толкова, че ги лекуват добре след като се разболеят. Греша ли? Там има няколко неща, за които аз не се наемам да правя анализ. При всички положения в Китай могат добре да контролират всичко, включително и информационният поток. Разбира се. Тоест, поради тази причина, това, което ние в демократичните държави, като в цял свят имаме като свобода на словото и свобода на информацията, това нещо не позволява, ако нещо се случва, ние да може да заметеме под килима нещо друго. За Китай не мога да гарантирам дали това е така. И поради тази причина не се наемам да правя анализ. Ако имаше такова нещо, което е чудодейно лекарство, с което те ги лекуват, за да не стигат до смъртен изход, възможно е да има такова, но то не е публикувано в международни журнали, а би следвало да е публикувано, защото китайците обичат да публикуват неща. Правят пиар, разбира се, да покажат, че не стигат и изпреварват Запада в това отношение. Да. Не съм видял такова нещо. Друга причина, която не е по-маловажна, е и възрастта на населението. Китай като цяло е доста млада нация, т.е. там хората са с относително по-малко хронични заболявания, доста слаби са, няма много пълни китайци, извън тези, които... Раждаемостта е висока и съответно много пада средната възраст. И от тази гледна точка ми е трудно да дам отговор, не бих се наел да дам отговор, защото нямам достатъчно информация по тази тема. Момент само да видя къде беше... Отворил съм сайта на Националната статистика.
и търся Търсиш въпросната въпросната, ето го, здравеопазване. графика. Да. Междувременно само нещо, за което говорихме. Отново има въпрос, вероятно Таня Христова е влязла малко по-късно в разговора. Здравейте, може ли да кажете с коя ваксина могат да се вакцинират бременни в 8-я месец и като цяло, доколко в България е прието да се вакцинират бременни? Кажи изрично и недвусмислено. Една лична моя болка, защото в началото на пандемията Дружеството по акушерство и гинекология излезе с експертно становище, което казаше, че бременни не бива да се вакцинират. В разрез с информация беше това. В разрез с това, да, става въпрос, че това беше в разрез с това, което международната общност препоръчваха и тогава, и сега. Сега вече това е променено. Акушерите и гинеколозите в България си промениха мнението и вече бременните им се препоръчва да се вакцинират. Няма особено отношение в кой месец се вакцинира, защото физиологичната имуносупресия на бременността, тя протича по време на цялата бременност. Рисковете да се боледува са високи в пандемична обстановка, а дори да нямаше възможността за тежко боледуване, химията, която трябва да мине през тялото под формата на температура понижаващи, под формата на антибиотици, евентуално ако има нужда, и на други неща, уврежда не един, а два организма. И по тази причина аз лично, ако можех да предотвратя възможността да боледуват дъщеря ми и снаха ми, щях да го направя. Просто те, когато бяха бремени по време на пандемията, нямаше ваксина. Те се вакцинираха веднага след като родиха, разбира се. Тоест и двете семейства са вакцинирани на моите деца. Така че от тази гледна точка надявам се да съм отговорил в утвърдителен вариант. Бременните е желателно да се вакцинират, когато могат да се вакцинират, за да не поемат риска за себе си и за поколението си, да боледуват от едно заболяване, от което може да се наложи да има доста драматични медицински интервенции, може да се наложи да се лекува с доста медикаменти, чието ефект върху плода не е проучен и се подлага на риск всичко, което сме свикнали да пазим. Категорично да. С коя ваксина има ли значение? Защото нито една от ваксините. Месец допускам, че човек няма как да се сложи и двете дози. Трябва едната преди раждане, другата по-вероятно след, защото е в крайна фаза. Но какво би препоръчал? За разлика от химичните средства, т.е. малко молекулните препарати, наречени медикаменти, където може да има взаимодействие с определени ензимни системи, може да има влияние върху начина, по който клетката реагира. При ваксините основното нещо, което повлияваме, е имунната система. Т.е. те нямат ефект върху делящите се клетки на плода. Т.е. там не може да очакваме тератогенен ефект, т.е. ефект върху развитието на плода. И поради тази причина няма чак толкова голямо значение коя е ваксината, но това, което може да се каже е, че тъй като не може да бъдат проучвани медикаменти, включително и ваксини при бремени, поради етичният кодекс на съвременната наука за проучване на медикаментите, това, което се получава е на базата на наблюдения на спонтанно приложени дози при хора, които са решили да си приложат дозата и при тях се проследява след това ефекта от прилагането. Та ваксината, която има най-много приложени дози, над 100 000 прилагания в световен мащаб и то основно в Щатите, това е ваксината на Pfizer. Говорим за над 100 000 само на бременни. Само на бременни, точно така. Значи Pfizer се препоръчва поради това, че е по-добре проучена. Не защото има някакви отчетливи разлики. Има най-много данни. Да. Добре, значи на Таня Христова казваме, може спокойно да се вакцинира, прието е, месеца няма значение, дори е по-добре и препоръчваме ваксината, ако има избор, да е Pfizer, понеже е Просто има повече данни. Не, че тя е по-добрата, просто има повече данни за нея. Веселина Гаджева казва, това го дискутирахме вече и ти каза, че въпросът е административен, но протестира. Сина ми има 63, не знам, пъти или с 63 по-високи антитела от минимума. Какъв е смисъл от вакцинация в този случай? И са точно антиспайк антитела. Единствено документ. Така излиза, нали? Така е. Понякога административните
меандри са различни от медицинските. Да. Реално от медицинска гледна точка няма кой знае какво нужда, когато антиспайк антителата са високи титри и те се срещат при млади хора, абсолютно така е, но причините са най-различни. Не се наемам да навлизам в административните дебри, просто защото там не ми е силата, там не ми е компетентността. Да, ти казваш чисто медицински как стоят нещата. Съвсем нормално е това. Ана Николова, въпросът за срока на годност на Pfizer, например. Някои хора се страхуват, че може да се използват ваксини с удължен срок на годност. Това е единия въпрос. И другия въпрос е как се отразява ваксината при кърмене. Тук имаме вече периода след раждане. Да. На първи въпрос по отношение на сроковете на годност. Веднага задавам един въпрос преди да отговори. Този е, знаете ли как се слагат сроковете на годност на ваксини? И не само на ваксини, и на медикаменти. Как се правят проучвания? Те се правят, когато на определено количество ваксини се изследват последователно от една и съща партида, се изследват последователно на първи месец, на втори месец и така, докато се започне да се намалява ефикасността на ваксината. Тоест, започнем да имаме разграждане на не като някоя храна да става вредна за човека, просто става... Престава да бъде толкова ефикасна. Да. И когато имаме ваксина, която е държана при минус 70 градуса, която общо взето пречи на разграждането й, т.е. това са и РНК ваксините, те се държат при ниска температура. Това, което може да направим е, когато имаме такива ваксини и искаме да им удължиме срока на годност, да проследиме тяхната ефикасност. Има различни методи, които се правят. Обикновено се правят в чужбина, защото лабораториите в България не са толкова оборудвани. Но когато се направят такива проучвания, може да се каже тези ваксини в какъв срок напред биха могли да задържат ефикасността си. И когато се удължи срока на годност, това се прави с същите процедури и от същите органи, в случая Европейската агенция по лекарствата, които, когато направят проучването, виждат, че тази ваксина де факто е стигнала срока си на годност, но не се различава от ваксина, която е в срок на годност и затова нейният срок може да бъде удължен. Обичайно те ги удължават с 2 или с 3 месеца, въпреки че може да се удължи и за по-дълъг период от време, просто данните стават по-несигурни, колкото по-дълъг срок от време удължаваме. Така или иначе, срока на годност, когато наближава към края на срока на годност, ваксините не стават вредни, просто не може да се гарантира тяхната ефикасност. Също може би последен въпрос за днес. 57 минути откакто стартирахме и точно 57 души в момента онлайн. Здравейте, Лилия Каракачанова. Делта варианта по-опасен ли е за децата и особено за бебетата? По-тежко ли протича заболяването или повечето заразени деца се дължат на по-голямата заразност на варианта? Излезе и още един въпрос, така че няма да е последен, но да, заповядай. По-голямото натварване на детските отделения и това, че повече деца в по-тежко състояние попадат там, основната причина е, че повече деца се заразяват. Делта варианта, основната разлика между предходните варианти и делта вариантите е степента на разпространение на този вирус, който с делта варианта достига заразността на морбили, т.е. много висока степен на заразност. За разлика от първият алфа варианта, който беше около 2 пъти по-заразен от грипа, между другото това е причината да няма грип, не някаква конспирация световна, просто грипа е по-малко заразен от ковида и мерките, които спират ковида, спират грипа 2 пъти по-ефективно. Поради тази причина нямаме грип и поради тази причина аз лично смятам, че тази година е малко вероятно да имаме грип, ако спазваме мерките срещу COVID. Ако не ги спазваме, ще имаме и грип и COVID. Ако ги спазваме, ще имаме малко COVID и не много грип или хич няма да имаме грип. Делта варианта е много по-заразен, поради което засяга много повече деца, които иначе не биха били засегнати. И когато засяга много повече деца, стига и до тези, които са по-рискови. Защото ако имаме примерно едно дете на 100, което е рисково, а вируса заразява 20-30 деца, му трябват 5 или 6 цикъла, за да зарази всички. Докато ако той заразява 70% от децата, още при първи цикъл рисковото дете може да бъде засегнато и поради тази причина е по-голяма вероятността да има по-тежко боледуващи и повече деца да попаднат в инфекция. А не защото сам по себе си едно към едно е по-опасен вируса, само е по-заразен.
Възможно ли е изведнъж, явно някои хора свършиха работа току-що, изведнъж почнаха да се изливат нови въпроси, малко по-кратко, може би, защото трябва да свършваме подир малко. Димитър пита, възможно ли е тромбоцитопения след вакцинация с Pfizer, като 2 дни преди вакцинация тромбоцитите са били нормални? Много конкретен въпрос. Да, не е невъзможно, но тя трябва да бъде докладвана, единственият начин да сме сигурни за редки случаи, защото всяка една реакция принципно би могла да е свързана с ваксината, но единственият начин да сме сигурни, че това се случва и когато се докладва всяка една странична реакция, която наблюдаваме, и на базата на това, че вече се поставят по 20 милиона ваксини на ден, ако имаме тромбоцитопении, които възникват и тук, и в Гана, и в Нигерия, и в Джибути, те се концентрират на едно и също място. Става ясно, че това е страничен ефект на ваксината, а не е нещо случайно, което е съвпаднало по време. Само да поставим нещата в контекст, ти беше казал в едно предишно интервю и да припомня, че ако ваксината увеличава опасността от тромбози 3 пъти, боледуването го увеличава над 18 пъти. Тук говорим, разбира се, за много ниска база, т.е. за 0,00 и проценти, но все пак това е контекстуално. Да. Нали, не казваме, че ваксината няма странични рискове, но че всъщност тя драстично намалява рисковете спрямо евентуалното заболяване. Да. И то в пъти. Нали така? Правилно тълкувам. Абсолютно коректно възстанови тази информация. Да, точно така е, защото всяко едно действие носи своите рискове. Дори това, което в момента правиме, говорейки по интернет, също има своите рискове. Въпросът е дали предотвратяваме по-големи рискове чрез това, което правиме. Надяваме се да е така, защото надяваме се с един такъв честен, отворен диалог хората да разберат, за да може да преосмислят решенията си и те да бъдат базирани на науката. Ако това може да го направим, сме постигнали ефекта, който целим. Не искаме да ви убеждаваме да се вакцинирате, искаме да имате достатъчно информация, за да вземете мотивирано решение за себе си, което да е едновременно полезно за вас самите, но и да ползва общността, в която живеем, да съхраним здравето и на общността, в която живеем. Драгомир Донков, един важен въпрос. Има ли данни дали вакцинацията намалява тези по-трайни последици, за които говорихме, дихателна, сърдечно-съдова и други системи, породени от боледуване, в случай, че човек е вакциниран, но все пак се разболее и преболедува? Голяма част от тези продължителни ефекти се срещат при по-тежко боледуващите. Аз имах един пациент, който буквално, образно казано, го дундурках 6 месеца, докато стигнем до 100 години нормални нива на кислород, с които той да може да се движи без апарат за кислородоподаване. И това беше, защото той беше много тежко засегнат. Над 90% от белият му дроб беше засегнат от вируса. Ако той имаше възможност да се вакцинира, за съжаление той нямаше тогава, защото вакцината още не беше излязла. Но ако той имаше възможността да се вакцинира, такова тежко боледуване щеше да е изключение и той нямаше да седи 6 месеца и да трябва да правиме гимнастики с допълнителни лечения, с кислороден концентратор и така нататък, за да може да устиска и да стигне до там, че да може да възстанови част от жизнените си функции. Така че да, вакцинацията намалява тежкото боледуване и по този начин намалява и тежките усложнения. Не ги изличава съвсем, разбира се, защото нямаме такива чудодейни медикаменти, които да могат да направят това, но ги намалява драматично с 70% тежкото боледуване и с 90% смъртността. А това са два параметъра, които са изключително важни. Едното натварва здравната система, другото ни натварва нас като общество и натварва близките на хората, които загиват. И сега за десерт едно много, просто за да илюстрираме, може би, между другото, зрителите и хората, които задават въпроси, са страшно конструктивни, но ето тук едно много типично, така, айде да не ползвам натоварени фрази като антиваксър, но Стоев Стоев пише следното, една дълга тирада. Ще прочета мотамо и ще оставя да коментираш. Защо след като СЗО отхвърля ПСР заради грешни резултати? Защо все още се изисква в България като вариант за откриване? Ще ви помоля и да не заблуждавате хората. Ваксина срещу COVID няма. Има някакъв разтвор, който да помогне за направа на антитела. Ваксина е, когато не можеш да заболееш и да заразяваш.
Инсулина помага също за спад на кръвната захар, но не е ваксина, нали? Убедете ни, имайки предвид това. България изолиран ли е вируса и работи ли се в посока лекарство? Ако не, откъде да знаем, че всичко е истина? На доверие ли? Това е. Не, на медицински публикации, публикувани в реферирани медицински журнали, като Nature, като Science, като New England Journal of Medicine, като British Medical Journal. Това са световни списания, които държат на реномето си и публикуват само най-качествената наука. Винаги има несигурност на част от хората, дали някой не ги заблуждава. И единственият начин да може да се разсее това е с честна, открита информация, която е външно реферируема. Тоест, не е въпрос дали аз го казвам. На авторитети, на които вярваш. Ако не вярваш на авторитети, се превръща в проблем, защото има хора, вероятно 101 от тях, които просто не вярват на авторитети. Той вероятно няма да приеме и Nature, и England Journal of Medicine. Маноле, само за секунда. Има нещо, което се нарича медицина базирана на доказателствата. Там мнението на експерт, който и да е той, независимо кой е експерта, той може да е най-великият експерт, 2 пъти Нобелов лауреат и така нататък. Това няма никакво значение. Това е най-ниското ниво на доказателственост. Истинската доказателственост се получава с тъй наречените рандомизирани, контролирани проучвания. И затова може убедено да кажем, че ивермектина не работи при COVID. Нали? Защото имаше много за и против. Знаеме със сигурност, че той не работи при COVID, защото имаме двойно слепи, рандомизирани, контролирани проучвания. И това, за което стана въпрос за някакъв разтвор, който не знам какво си, когато ние въздействаме с информационна РНК, която довежда до промяна на начина, по който нашата имунна система работи и изработва антитела срещу причинител, това на практика е ваксина, защото ние въвеждаме, това, което въвеждаме, не е породено от крава, защото не знам дали колегата, този, който коментира, знае, но ваксина идва от думата вака на италиански, която значи крава, и това е поради това, че Дженър, който е бащата на модерната европейска ваксинология, умишлено казвам европейска, защото преди европейската ваксинология има една друга китайска ваксинология, много по-стара от европейската, но европейската ваксинология започва с Едвард Дженър, който наблюдавал, че жените, които доят кравите, не боледуват от шарка, защото има шарка по кравите, и той видял, че има струпи от засъхващи ранички по вимето на кравата, а жените, които са доили кравите, пък имат напукана кожа на ръцете и те постоянно са пипали тези струпи и са се заразявали с кравешкия вариант. По принципа на вакцинирането. Точно. И затова оттам идва думата ваксина, вакка, ВАЦЦА, което е крава, и оттам вакцинация. По-модерният термин е имунизация, когато въвеждаме имунно активни субстанции, които довеждат до това, че изработваме антитела към причинителя, нещо, което става с информационната РНК ваксина. Или с векторните ваксини. И твърдението, което много често се среща в мненията на антиваксери, че ваксина е когато не можеш да заболееш и да заразяваш. Аз мисля, че няма нито една от известните ваксини, която да е на 100% ефективна. Има ли? Да. При всички ваксини 5%, около 5% от населението, изложено на ваксините или на боледуването, не изработва антитела. Тоест при тези хора не може да се изработят антитела, но те са твърде малко. 5% в глобалната картинка на една пандемия, ако само 5% могат да бъдат заразявани, то пандемията не може да се разрази. Въпросът е, че по този признак ваксината срещу COVID не се различава от старите традиционни и задължителни ваксини, които ние си слагаме буквално всяка година. Не всеки от нас, защото задължението е веднъж на 10 години за повечето от тях, но въпросът е, че много хора продължават да твърдят, че ваксината е непроучена и че тя се различава от традиционните ваксини срещу полиомиелит, срещу шарка, така, вариола, рубеола. От това, че те на 100% защитават, видиш ли, а пък тя не. Значи, голяма част от ваксините, които имаме и в момента, не защитават на 100%. Някои от тях са стерилизиращи, т.е. когато се вакцинира човек, наистина не може да заразява други.
Тук в случаят, това, което се говори, че вакцинираните могат да заразяват, се пропуска нещо много съществено. Те могат да заразяват теоретично, но на практика шанса да заразяват е драматично снижен, защото вируса не може да се размножава толкова бързо в толкова големи количества в дихателните пътища на хората, които са вакцинирани. Така че от тази гледна точка това пак като изказване е леко манипулативно или по-тежко манипулативно, защото да, теоретично е възможно да се заразява, т.е. човек, който е вакциниран да заразява, но шансът това да се случи е много по-малък, отколкото при невакцинираните. Точно както и смъртността намалява с 90%, не с 100%, и тежките хоспитализации също намаляват с 70%, а не с 100%. Тоест, различните аспекти на заболяването се повлияват по различен начин, но едва ли има по-голямо доказателство от това, което ви показах на графиките в началото, за връзката между количеството вакцинирани и смъртността в дадена държава. Само ще помоля да коментираш и първото твърдение на Стойо, че СЗО отхвърля ПСР заради грешни резултати, а пък ние все още го изискваме в България. Така ли е това? Доколко... Навсякъде златният стандарт за диагностициране на генетична информация от коронавируса е полимеразната реакция, полимеразно-верижната реакция или тъй нареченият ПСР. Той е около 70% точен. Тоест 30% е възможно да пропусне вируса. Не може да бъде фалшиво положителен, но може да бъде фалшиво отрицателен. Тоест около 30% да пропусне човек, който има коронавирус. Нямаме друг метод, който да е по-точен. Всички други методи са сравнявани с PCR-а, дори антигенните тестове, които откриват различна част от вируса. Те разкриват антигените, т.е. белтъчни части от вируса, тези, които са бързите тестове. Те откриват части от вируса, които не са свързани с генетичният материал, а с белтъците по него. Дори те са сравнявани и са валидирани към PCR тестовете. Така че от тази гледна точка такива изказвания не са особено смислени в контекста на контрола на пандемичния процес. Ние трябва да имаме механизъм, по който да установяваме наличие на части от вируса или пълноценен вирус. Когато може да открием генетична информация от вируса, така както може да открием генетична информация от туберкулозен бактерий или от грипен вирус или от редица други вируси, всичко това се прави с полимеразната верижна реакция, която проследява и идентифицира определени генетични последователности. Може да има генетична информация без да има пълноценен вирус, но на практика, когато има такава информация, значи, че някъде наблизо имало жизнеспособен вирус и тогава, ако го съчетаеме с антигенния тест, може да получим много по-пълноценна картинка. Антигенният тест е по-сигурно дава, когато е положително, е по-сигурно, че човека наистина е заразен с вирус, който може да се репликира и да заразява, но за съжаление антигенният тест е по-малко чувствителен, т.е. по-малък брой от хората, които наистина имат вируси, ще бъдат хванати с антигенен тест. Затова PCR си остава основен метод за диагностика. Аз буквално след 3 дена трябва да пътувам за Австрия. В Австрия, въпреки че имам 3-та доза вакцинация, имам си официално сертификатите, изискват от мен и PCR, за да докажа, че макар и вакциниран с 3 дози вече, съм и стерилен по отношение на това, че нямам вирус в горните си дихателни пътища. Следен въпрос от Лелия Каракачанова. В много държави се предлага 1 доза на преболедували. Тук се слагат 2, това го говорихме, но има ли някакъв риск при поставяне на 2 дози при преболедували или просто в другите държави се прави с цел да се пестят дози? Риск няма и една от много елементарните причини за това е, че аз винаги съм твърдял, че не може да си предобрим имунната система, защото тя е направена да се справя с повтарящи се вълни на рискове. Когато ние ядеме храна, с всяка хапка, която хапваме, вкарваме бактерии, вируси и какво ли още не в устата си. Когато се пипаме по лицето също, тези постоянни стимули към имунната ни система не водят до това тя да става по-слаба, напротив, тя става по-силна. Повтарящите се имунни стимули водят до това, че до едно ниво антителата се качват и когато те достигнат високи нива, вътрешните механизми на контрол и обратна връзка в имунната система престават да може да бъде стимулирана. Тя не може да бъде свръхстимулирана, не може да бъде увредена от твърде много стимулация. Така че от тази гледна точка двудозовия режим не е нещо, което е вредно,
Просто в повечето държави, където си пестат ресурса, едната доза стига тя да качи нивото на антитела достатъчно високо и за достатъчно продължителен период е валидна алтернатива. Сашо, мисля с това да приключим. Благодаря ти много. Днес ни гледат повече хора от обикновено. В момента са 65. Очаквайте ни пак другата седмица. Споделяйте видеята ни с приятели. Аз самия съм ужасно загрижен за близките си. Продължават доста хора да не са убедени в това, че ваксините спасяват животи, в това, че пандемията е страшна, в това, че рисковете са големи, включително и за млади хора, в това, че не бива човек да се уповава на това, че ще ни подмине и че точно мен може да ме заобиколи. Включително имам приятели, които са приятелки, които са бременни, които се страхуват да се вакцинират. Изобщо само за десерт искам да попитам. Да. Има двама човека, които имат ДР, доктор, пред името си. На единият около 20% от пациентите са вакцинирани. На другият около 80% от пациентите са вакцинирани. Можете ли да кажете кои са тези двама лекари? Нека ви помогна. Имена ли да споменаваме? Да, ама не съвсем. Ще ви покажа на лекара, на кой от лекарите 80% от пациентите са вакцинирани. На ветеринарните лекари. Няма антиваксери при ветеринарните лекари. Там отиваш, закарваш си домашният любимец и ги вакцинираш, защото знаеш, че ваксините спасяват живот, включително и при животните. Така че от тази гледна точка, хора, нека поне постигнем вакцинално покритие сходно с това при ветеринарните лекари. Някой пак ще каже, че на тях не им пука, поне става дума за животни и даже и да има някой страничен ефект, кучета ги яли. Буквално и преносен смисъл. Със сигурност ще се намери някой ще намери цаката и на този аргумент, Сашо. Да. За жалост. Може би да кажеш няколко заключителни думи, преди да единственото, което искам да кажа, е, че понеже много се говореше напоследък за право, нали, правото на личен избор, правото на това, правото на друго. Знаете ли, когато говорим за право, правото се появява като категория тогава, когато почнем да живеем в общности и някой има право спрямо някой друг, който няма право. И за да има някой право, някой трябва да има задължение. Например, правото ни на това да имаме територия, наречена родина, се поражда от задължението да имаме граничари, които да пазят границите ни от хора, които може да искат да превземат нашата родина. Правото да можем да живеем така, както искаме и да правиме неща, които искаме, минава през задължението други хора да се грижат да имаме ток, да имаме вода, да имаме здравеопазване, да имаме социални услуги. И когато ние казваме за нашето право, което е над правото на всички останали, трябва да мислим и за задължението, което това право поражда за другите, които имат задължението да се грижат за последиците от упражняването на нашето право. Благодаря ти. Желая на всички приятна вечер. Желая на всички спокоен и весел уикенд. Говорете с приятелите си, споделяйте видеята, дискутирайте, задавайте въпроси, не се притесняйте да задавате дори трудни въпроси. Ще продължаваме с Сашо, без значение, че сме вече и двамата в кампания предизборна. За нас това е важно. Знаем, че доста хора така си сипе хейт, доста хора се притесняват да говорят по тая тема. За доста хора е по-важно какви резултати ще получат политически. За мен аз продължавам да твърдя, че това е една от причините правителството на ГЕРБ да изпусне пандемията, просто защото предизборно те отвориха всичко и се отприщи един зловещ пандемичен бент. За нас с Сашо нещата са различни, човешките животи са по-важни и в крайна сметка за нас влизането в парламента не е самоцел, а е средство. И ако ние не правим в реалния си, цивилния си, така да се каже, живот, това заради което уж отиваме в парламента, а именно да помагаме на хората,
то не би имало смисъл, така че очаквайте ни пак другата седмица, ако всичко е наред. Може би малко закъснение, понеже аз съм на планирана книгата във Франкфурт, също и на теб го казвам, да знаеш, между вторник и петък. В петък кацам, може да го направим в петък вечер, а дори може по изключение да го направим в събота сутрин, ако за теб това е удобно. Ще видиме следващата седмица. Ще обявиме предварително ден-два преди това, за да могат хората, които искат да ни слушат, ако намират това за интересно, за ценно, за различна гледна точка или дори само за да поспорим, ще се радваме да може да ви срещнем пак тук. Благодаря ви. Приятна вечер на всички.